Здравейте, приятели! Аз съм Назар, вие сте отново в моят канал. Днес ще снимам вечерна рутина след училище. Вече стана късно, аз се прибрах в 6:40, в момента е 7:40. Вечерях, след това започнах клипа. И снимах доста кадри, където си почивам, слушам музика, вечерям, танцувам всякакви такива неща. Извинете за звука от майка ми. Но когато реших да се изкъпя, без да исках го спрях и си отиде клипчето. Затова да знаете, че съм вечеря, съм си почивала, съм си слушала музика и сега е време да се изкъпя. И за съжаление трябва да си махна ногтите. Няма как да се изкъпя с тях. Много си мразя ногтите. Не знам защо. С това ги слагам. Защо и да не си ги слагам? Ужасни са, направо. Вижте колко са мънички. Използвам ето този шампуан на Исана, който е CeraVe Natural. Този шампуан на Шалман за коса. И тази маска гел, както искате наричайте, за коса, отново за 1 минута на Marshalls. Така, готово отново се завърнах в банята, но с още една причина. Изкъпах се, вече съм готова, обаче започваме с хигиената. Така, приятели, ще сме тук, не вътре в банята, после ще влезнем, защото не мога да си поставя телефона някъде, за което много съжалявам. Днес първото нещо, което ще направим свързано с хигиената е да си измия лицето, както ви говорят много време, с ето тази вода от роза, която е турска. Както виждате, вече съм я изхарчила. Чакаме още една, която също е изхарчена. Тази също е вода от роза. Всичките са изхарчени. Много са ми любими, много хубаво ми изчистват кожата. Хора, казвам ви, това е нещо, което всеки ден използвам, след като се върна от училище или като се изкъпя. Това се случва след като се изкъпя, защото много рядко се случва като се върна от училище. И с такова тампонче за лице. Когато имам грим, използвам ето този на Bioten Skin Moisture 3 в 1 мицеларна вода. Както виждате, и тя вече е на свършване, но не колкото и тази. Тази си я слагам, когато не съм с грим и просто искам лицето ми да е меко и хубаво. Това са тампончетата, които използвам. Те са на Силмен. Винаги са ми важни тампончетата, тъй като има някои, с които си слагам и лака на ръцете и се залепват. Е ужасно. По лицето ми остава също. Искам да са ми меки и хубави. Тези са 100 на брой. Колко съм изхарчила, виждате, и са 2 лева. Така. И сега ще си измия лицето. Така. Повече от 2 капки не слагам. Внимателно под очите. Така, всички тези рози от вода са изхарчени от мен.
Никой от семейството ми не ми използва, освен мен. Майка ми рядко се кремира и много рядко ползва тези. Той е ползван от мен. Няма от кой друг. По врата също, защото винаги си изпотяваме там. Има всякакви мръсотии. Ето вижте колко мръсотии насъбрахме. Не знам дали виждате. Можете да видите. Ужасно мръсотии. Така, изхвърлям я и преминавам към следващата част. Така, извинете за звуци от входа. От входа са. Така, следващото, което правя е да си сложа лосьон за тяло. Този, който използвам в момента е Некар от шоколад, 400 милиграма от Avonée. Иначе имам още един по-голям, който е колкото една. Мисля, ето толкова и си има такова за... Е така, натискаме, както тия сапунчета тук, където виждате. Да. Сега си. Както виждате, то има малко вътре. Слагам си. Мирише много. Вижте. Виждате ли колко добре ми киптява кожата. Така по лицето не си слагам, тъй като, както знаете, съм си сложила от розовата, от водата с роза и лицето ми в момента е много меко, сухичко и много готино. Така, слагам си на краката. Съжалявам, че не можете да видите. Така, слагам си на другия крак. Така, много е важно да си слагате кремчета, този на баба. И тя е маниачка на крем. Бое. Така, сега, готова съм с краката, с ръцете и с всичко, и с кремчето. Така, сега преминавам към косата ми, тъй като няма как да седи по този начин. Така. Тази ми е ластика за училище. Да, имам ластици за вкъщи за училище. Така. Ето я. Сега. Използвам този гребен и този гребен. Така, сега ще си кажете защо използваш бебешки гребен. Защото този реше много хубаво крайчетата ми, тъй като те също са ми важни. И тук. Виждате ли? Така. Докато този така. Сега се реша хубаво и внимателно. И сега взимам крайчетата. Виждате ли? Виждате ли колко хубаво изрязва? Виждате, този гребен ми е много лесно се реши, отколкото с големия. Наистина, хора, пробвайте. Когато коса е като моята, сигурно ще се получи нещо. Така, сега от този син ластик си връзвам по... Извинете, забравих най-важното.
да ви покажа този спрей, който си пръсвам от Ava Natural Kits, който ми помага доста. Вече не свършваме почти. Така. Много не пръскаме в мен. Извинете, ако чувате кой се къпе, просто баба влезна да се изкъпе и затова е затворена вратата. Извинете, ако чувате. Така, сега косата ми е още по-хубава. Така, сега и си връзвам косата надолу, тъй като ще спа и то ще се развали, ако е горе и няма смисъл да го кача горе. Ето така. Така изглежда. Така, приятели, това беше за хигиената ми. Сега ще връщаме в леглото ми, за да се оправяме за спене. Така, приятели, ето готовото ми легло. Както виждате, всичко е точно. И ще се оправим за лягане. Взимам си телефона и се оправям за лягане. Готова съм за спане. Така, първо се завиваме, защото ми адски топло. Просто си взимам телефона, гледам някакви клипчета, филмът започна и лека нощ! Лека нощ!